Здравейте, ютубъри! Аз съм Зайка БГ и това с мен е Предатора. Както говорим в първия път, това е мапа на Дропър. И ние се оговорихме да снимаме, но... И така, първото препятствие го минахме и повярвайте къде си. Да. Как не съм на survival, бе? Така, идваш ли? Да. Така, тук не се знае колко пъти се фейлваме, така че... Да. Интересно е, че веднъж не ми логал, я вече минах. Чакаме. Аз се сетнах вече. Нали си спреш поделянето? Да. Чакай да се помни. Така, подявате каква тази ръчка? Идваш ли, бе? Да. Спреми на това. Чакаме, ей! Чакай, аз поради някаква причина не знам къде отидах. Мен как не ми логва? Минах го! Чакай малко, чакаме там. И аз се пребих. Аз бях на честа. Така, добре, чакаме там. Аз съм диаманта. Взимай го. Намерих те честа. Стига да е! Ние се като знака и кажа, че това дето аз не спела нито един път да си. Да! И 3 раз почва вече да се нерва. Човек, аз вече ми лаква малко, а ти това не трябва. Yes! Учелих водата на най-накрая. Аз казвам, това нещо е много гадно. Така, коя ще... Аз съм се сетнал. Чай, аз се бъркам пътя. Тук е без единия блока. Yes. Сега на къде трябва да ходим? Да, бе. Чакай ме. Сетнах ли си? Да. Аз тук не знам какво те направя. Не! Не. Ти къде си? Къде да... Добре. Тук сега какво да направим? Ох, добре. Аз пак ти казвам, аз тук не знам какво те да правя. Не знам... надолу сме. Чакам да долу при айрана. Какво правиш, да? Да, бе. Защото...
да. Аз ще помогна. Ще кажа, че го намерих. Насам ли е? Help me! Аре, зарази го. Само потържи ли го? О. Сега видим ако мога да се кача тук. Майче видях къде съм дета. Не там. Ти къде си? Видей го. Къде? Тук, не видите. На сърце. Чак там ли е? Да, това е тук, видите. Хе-хе. И ако не ви кажа, Да, бе. Драги зрители, ние го правим това, за да може да ви е много по-лесно. Сега на къде сме? И аз. Аз ще го търся тук в тази душ кабинка. Не е толкова зле. Така, тук го в душ кабинката го няма. Къде? Кой ковче, бе? Добре. Да, бе. Аре, идваш ли, бе? Кой е прав? Все пак аз снимам. 30 в момента. Колко? Аре, идвай. Дяволите какво? Не мерси! Ча малко. Значи виж, бе. Виж. Да, бе. Значи виж първо дясно, дясно. И аз се пребих. И аз пак се пребих. Каква е работа? Каква е работа? Стига да е. Това тази кокошка тука, бе.
Ти да не си на креатив. Аз нито един път умре. Той не види, че те ми хващат през вас. Аз пък ваш. Така тук сега. А! Сега ще умреш, бут. Къде е това нещо, че ти много ми не видя? Сега ще умреш. Пиша тия лодки, бе! Не, става война е тъпа. Уи! Аз ела те бута като вилажа. Ес, успях! Ес! Ама ти имам! Аз ще кажа. Ясно, дай пак лодка. Пак ще я карила. Вас на прилък при войната ли? Да. Ето един по от мен. Я... Али идвай, бе! Падам. Какъвто гигантски радиатор, бе. И подяваме това туалетна хартия ли е? На мен ще са. Добре. И аз имам яйче. И аз всеки диамант, който... Това е всеки диамант, да ми разобраза. Аз изобщо не търся това. Аз събрах 3. Тук има отваряш за нощно виждане. Аз имам двечки. Да, това тук ще ми правя, на мен е добре. Взимам златни ябълки, 2 стака, бисквитки. Не знам за какво са ми. И ти подялите къде си? Вече го сетнах. Насам ли сме? Там, бе, не на това, защото вие сте мили, Стъпка по стъпка. Сега малко. защото моите приятели казват, да, препадаме на това и да спорти. Какви паязини, бе? Какви Какви паязини и какви 5 лева, бе? И аз май се сбърках. Help me! Аз се пелах! Аз си директно долу! Къде, бе? Аз директно си с това и ви пътят ми from here, step by step. Помощ! Вие, бой! Криси помощ. Помощ, бе! Поиски, аз съм за чаката. Ама чакаме, де! Чакай, първо, спира, вакам, това компютър! Сега къде трябва да хода, бе? Не знам и аз, не съм представил за такава. Аз съм при сините часа. Там каквото е. Къде съм аз трябва да си? Аз не те виждам къде си. Гледай надолу, бе, тъпка. Това е. Фак. Да, не бъде пак ако наши да бъде да не бъде пак да се изгледа на крика. Къде си по дяволите? Не! Ох! Защо ти се препана? Кой си така че си нали? Това да се прекръсти. Тома, не ме чека. Да, аз го видях. Аз съм без да му умерям, първо какво да бъде.
Айде да сливай. Чакай, да ме слушам до пастата. Да ме полезва това беше ли? Ага. Подявай какво е това. Вярно, това тук е още по-хубаво. Не трябва да го. Фак. Не заредиха силковете. Щях да успеем, а не ми заредиха силковете. Стига, бе! Как получих ръба? Яма, чакай. Ес, успях. Ти вече изяждаш ли се вътре това? Не. За кой се изяждал? Беше диамантъл, нали? Трябва да гледам всичко, колкото за толкова да направи, не вие. Защо? Немската гра. Фак! Не ми зарадиха това. Ес. Бе, как му е да подава вода? Не Там не е Ох. Каква работа? Ес! Къде е честа? Намери го. Добре. Ти вървите пак толкова. Не. Да. Ох! Ох! Хайде, слизай, изяж ябълка и слизай. Какви бедра, бе? Ох! Еле, замъдвача на водата! Еле! Отваряй се във върса. Чакаме, гадино. О, помощ! Това не ме спаси. Между другото, Кристи, къде си? Ала. Ти къде си? Ох, я знам, бре.
Между другото това е човека. Защо? О, между те чакам за кой да те телепортирам. Какво? Аз ти казах да ме телепортирам, но ти не, ти се знаеше без проведето. Не! Не! Ох, спасих се! Подах се стълбите и се спасих. Гледайте късметлията сама. Гледай, че пада фелнеш. Сега къде сме? Не ми се чакаше. Пък исках мога да се посмея, бе. И за какво нямаме чекпоинт? Ей, дай ми една почанка! Един стак с такова. Да, дай ми един стак с почанки за кръв ли там, каквото е. Айде, бе, един стак. The bedroom. А! Що? То аз же. Сега къде сме? Аре, по-бързо идвай, бе. Ама как това може да батнеш, бе? Изпи една полшенка, бе. Аре, по-бързо. Нищо не виждам. Знам място в инвентарията. На ти това яйче. Сега къде сме?
Къде отиде, бе? Аз съм това. Фак. Следващото видео, знаеш колко? Чакай ме! Компютър! Чакай ме! Не ползвай свитлицата, вярно ли? Вярно, тук е добра идея да използваш свитлицата. Тя го направи, бе! Не се е обаче. По-днес също се бяха, да. Побързи избъгнах от тебе. После малко има този. А пак ще те питам защо? Защо разменяш маса? Така. Не! Ох, Аз много маса, ако може да го правим. какво? Много неща. Ама може първо, не. Моя е така плей, може който те си с стила на CJ, като я правиш стил на CJ, там се прави CJ, може да се правиш такъв като искаш. Които може да сложиш 240 като може да вземеш. Да фата Андрея. Не е мери диаманта по дяло. Мрази е тази дега. Да, стоя. Не! Аз оцелях. Не лози тъжно, да така кажа, действам просто не разберете нещо. А лоза. Взех диаманта. Байк, девет кота. Така, аз взех диаманта. Аз имам някаква мала форсък за скорост. Това майка. В този епизод мога да се проточи доста, ама... Нищо. Да, бе. Подявайте сега какво? Не искам да погледам какво има надолу. Остави го, бе. Чакай, какво пише тук, бе? Какво става работа, бе? Това трябва да отпустим в портала, за да се телепортира. Знам как става тази работа. Напротив, това се разпределим много лесно. Аз пак... Толкова ми става да успея. Аз изпреди съм вътре. Не! Как пава? Чакай ме. Ако успея да го направя. Не! Аре, стига, бе! И аз пак не можах. Тук това май е верно, че трябва да го пуснем за бързен кадър. Аре, стига, да е! Ес, успях! Ох, ес! Защо взех тази полшенка?
тук през портала или тук? А? Като път? Абе, ти не пиш ли, бе? Не. Аз съм точно за теб. Да, аз знам това е. Видеоклипа се потвърди. Какво е това? Къде сме? Кой не брат, бабата? Не, отново! А! Ама, престани, бе! Да. Аз нали паднах? И аз умрех. Не отново! Ти умре точно до мене. Аре, стига да. Почти до... Yes. Успях. Чакаме сега. What? Къде си, бе? Не, аз това няма стъпвам тука. What the fuck? Ти кой бутон натисна? Ти къде си? Къде? Аз чъкнах Go Back и там бутончето. Ръче. Какво? Подявайте, какво е това ниво? Какво е това ниво? Чакай. Само помираме. Фак. Аз почти да падна и аз във водата. Това е много гадно ниво. Yes! Оцелях! Аз ще потърся съндъка. Я намериш съндъка. Къде пак го виде, бе? Чака. Аз тръгвам навътре. И аз стигнах първи. Първи съм.
Не съм спирал. Това е края на нивото. Не, всъщност, чакай, това майка не е края на нивото, Къде си? край. Ха-ха. Това? Така, драги жители, аз съм Зайка БГ, това е Предатор заедно с мене и ние минахме мапа The Hopper, не беше толкова тежък. Минахме да ходим. Да, е The Dropper. Така, не беше толкова тежък мапа, колкото си мислех. И това е края. До скоро виждане.